Здравей, България продължава. След разхлабването на мерките, отива ли си коронавирусът от България? Индийският щам е засечен вече в съседна Румъния. Колко по-опасен е той? Ефективни ли са ваксините? По всички тези въпроси, сега наш гост е доцент Ангел Кунчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Няколко практични въпроса с оглед на старта от днес на зелените коридори отново до 10 май. Създадена ли е такава организация, че ако има струпани повече хора на едно място, ако свършат флаконите, веднага да се зареди, да не стане да чакаш няколко часа и да свършат ваксините и да трябва да си ходиш? И обратно, места, където няма струпване, да не останат пък там изхабени, извадени от хладилник дози. Такава координация имате ли или който както се оправи? Не. Както се оправи, не е признак на организация изобщо. Дежурни екипи има във всички регионални здравни инспекции през целия този период на 10 на празнични дни. Така че можем да реагираме веднага, когато се види, че някъде не достигат, някъде остават. Ние до сега, колкото и да е трудно, не сме си позволили да изхвърлим нито доза, доколкото си спомням, в който и да е от имунизационните пунктове. Сега, другия проблем е, че ако е много голям интерес, защото няма как да знаем колко хора искат да се възползват от зелените коридори. Вероятно няма да са малко, но пък и много хора излязаха от градовете, не знае какво ще е натоварването. Може ли, всеки може, ако си в друг град, можеш да наредиш, сега мога да. Да, няма такова наредя, ограничение, нали? Както го направихме и за общо практикуващите, няма значение дали си записан при този лекар, дали си здравно осигурен, достъп до ваксина ще имат всички. Сега, друг е въпросът, че ако е много голям интерес, ние сме разпределили количества, но пък понеделник идва още по-голямо количество, така че дори да има времени затруднения, ще ги заредим. И имам чувството, че се нуждаете от екип за управление на опашките, на най-различни видове опашки. Имам предвид следното. Ако се види, че чакат прекалено много хора, предварително е ясно, че има, да речем, 10 флакона по то за колко човека е? По 6 за 60 човека. Видиш, че са 150. Има ли някой, който да каже до тук за днес опашката? Останалите да не чакат. Да не се получава излишно напрежение. Ако всички са там, това е възможно. Обикновено сме го правили. Но до сега общо взето не се е стигало до, изключвам, доста по-ранните периоди, случваше които се, да свършат и да върнем хора. Пак казвам, ситуация. Зависи от това каква ваксина искат, защото все пак количества са ясни. Те са определени. Но доста хора им излизат и втори дози на AstraZeneca. За моя приятна изненада, повечето от хората решиха да се довършат имунизацията с тази ваксина, което е много разумно. Така че всичко, каквото е налично като ваксина, ние ще го дадем на коридорите, включително и това, което ще дойде по време на празници. Добре, опашки по коридорите, казахте каква е организацията, какво следва. Сигурно ли обаче, гарантирано ли е, че няма да видим подобни грозни сцени между лични лекари и РЗИ-та някъде в страната? Видяхме какво се случи в София с дърпане на коси, блъскане, напрежение. Много грозна картина. Едни хора от двете страни поставени в такава ситуация. Много е неприятна картината и аз се видях. Най-много дразни това, че става въпрос за колеги, за хора, които работят постоянно. Именно. Имунизациите не са от вчера и от миналия ден. График има. Лошото е, че не винаги и самия той се спазва, защото специално в този ден, в който възникнаха, имаш хора, които бяха дошли 2 часа и половина по-рано от дадения. Ама това не било такъв график. Примерно да пише кой лекар от колко часа да дойде, било график от 1 до 3 да дойдат всички, които искат. И те отиват 2 часа по-рано, защото знаят, че няма да стигне. Може ли да се направи колегите, които искат да се вземат ваксина? Освен това ги чакат и пациенти. Ние пациентите искаме нашите лекари да са на разположение личните, а не да се бият на опашка. Практикуващо се позволи да изгуби цял ден, чакайки за ваксина. Толкова ли е сложно да се направи както прави абсолютно всяка една друга институция? Отиваш в банка, отиваш в КАТ, отиваш за документ за самоличност и си знаеш на кое гише, в какъв час си. И не е такова от 1 до 3, ама имало хора и до 7:30 да чакат. Теглиш си номер, че и си чакаш реда. Айде сега направете точна сметка. 5-6 пункта, защото ние ги увеличихме в РЗИ, пратихме хора от външни институции, които да помагат. Как могат да обслужат 840 общо практикуващи? Ами не се викат 840, не, разпределете го. Дайте моля, колко са? Викат се 50 днес. За утре колко дни викат... ще им раздадат ваксина, ако викам 50 на ден? Ама вие тази организация... За един месец. А при тази организация... Не, то е ясно, че проблем има.
Това, което направихме, е да направим програма заедно с общо практикуващи лекари. Работиха информационно обслужване. От 11 имаме обещанието, че тя ще влезе в сила. Когато получаваш ден и час на получаването му, сега така, плюс-минус 15. Това може ли да стане? Е, трябва да стане. Защото това, което вие в момента предлагате и питате, дайте да го сметнем. Аз ги питах и колегите ви от Рези. Те дори за 3 минути да раздават ваксина на един лекар. Да, за 3 минути. Ако са 900 лекари в София, еми това са 45 часа, пък ви им давате 3. И те затова отиват по-рано, защото знаят, че не могат за 45 часа да получат ваксина. Ако, мислили сме и за друг вариант, ако се окаже, че тази система електронна все пак не позволява да има такъв ред, обмисляме да изнесем пунктове извън Резии, да кажем в Пирогов, в ВМА, които допълнително да раздават ваксини. Ама както и при болниците, тясното място е липсата на кадри. Вижте, ние така сме впрегнали всички. Добре, работещи как в Резии. Добре, как и другите места в Европа? Аз не видях бой някъде. Сега нямам данни, не съм гледал кадри кой как. Да видим как става там без бой. Може би ще е по-работещо. Дайте предложение. Според мен е това, което очакваме от електронната система, би трябвало да свърши работа. Как ще работи тази електронна система? Дайте подробности. Лекарите подават заявките си, включително за какъв вид ваксина и какви количества, автоматично на база на наличностите, които пък се надяваме май месец да са повече от достатъчни, се прави разпределение, вижда се кой кога може да стигне и да си получи, и той с мейл получава дата и час на получаване на ваксините. Да. За него специално част, за него част. Да, за него част. Много по-добре. За всеки един, да. Ако имаме готовност да покажем картина от Пирогов, доколкото разбирам от колегите, добрата новина, че има много хора, които чакат. Това е добре, да. Ето ги. По-добрата ще е, ако наистина... Има за всички. За Пирогов предполагам, че няма да остане невакциниран или... Има ли ограничения за деня? Всичко, пак казвам, всичко каквото е налично, ние сме го разпределили. Ако има недостиг, ще остава въпрос за 2 дни. Големите количества, сега не мога да спомня, над 230 000 дози, мисля, пристигат в понеделник. Те веднага същия ден ще бъдат разпределени и в страната, и в тези основни пунктове в София, които правят най-много ваксини. За колко човека на ден сме подготвени да имунизираме? Максимума какъв е, който сме... А това зависи, вижте, когато кажем имунизационен пункт, ние разбираме един пункт, обаче има и такива като във ВМА, където работят 15 стола. Всъщност 15 екипа правят едновременно имунизация, когато това е необходимо, когато има търсене. Там става така бързо. Че зависи много да колко души търсят и колко души са включени в тези имунизационни центрове. Сега, засечен е нов вариант на COVID-19 в Румъния, този индийски щам, за когото излязоха много тревожни данни. Кажете ни, по-опасен ли е той? Ефективни ли са ваксините? Симптомите аналогични ли са с тези на всички други известни варианти тук у нас? Съвсем откровено искам да ви кажа, че нищо не знаем още за този щам. Няма официални, поне до момента, данни, надежни, сигурни, научни, какви са характеристиките му. Сега, очевидно, за да заразява 300 000 души на ден и 4 000 да умират, има нещо. Макар че условията в Индия са такива, струпването на хора, не спазването на мерките, също допринася за едно такова взривоподобно развитие. Но характеристики на щама до момента нямаме. Естествено, че ще напусне Индия. Никой не си прави илюзия, че с каквито и да е мерки. Ето, вчера и ние забранихме въобще влизането в България на хора, идващи от Индия, но това ще забави процеса, няма да го спре, както се случи и с нигерийския, и с южноафриканския, и с бразилския, и с коли не вариант. Така че готовност трябва да имаме. Когато знаем какви са особеностите му, ние ще осведомим и колегите, и общо практикуващи лекари, и болниците, за да имат готовност. Нищо не се знае достатъчно ясно за този вариант. До момента казвате. Не. Такъв случай, знаете и технологията каква е? Възможно ли е при следващи дози, които ще бъдат септември, октомври, за преди зимата пак питам, да може да се апдейтне и да се усъвремени с покритие за всички варианти допълнителна доза или... Всъщност в момента се работи в две направления. Едното е търсене на лекарство, защото аз съм сигурен, че до 1-2 месеца ще имаме много ефективно лекарство. Просто 3-4 огромни компании хвърлят невероятни усилия и средства, за да стигнат. Някои от тях са много близко. Това лекарство, извинявайте, ще отхвърли ли необходимостта от ваксина?
Ако излезе такова. Няма връзка. Ваксината пази, лекарство лекува. Не си пречат един на друг. Смисъл само, че ако имаме мощно средство, в което, знаейки, че влизайки в болница, получавайки го, до голяма степен решаваш проблема с тежкото протичане и със смъртността, това ще бъде голяма, от голяма полза. Сега, естествено, вероятно, това ще струва доста скъпо, защото ние сме свидетели в щатите с какво се лекуваше президента. Става въпрос точно едното направление, са точно такива коктейли от моноклонални антитела, които са наистина много скъпи. Но ясно е, че ако става въпрос за човешкото здраве, каквото излезе, България също трябва да го има и да го ползва. А другото направление е, че всички фирми, сериозни, които в момента, чието ваксини работим, работят по това да ги допълват, доусъвършенстват, в зависимост от това какви щамове излизат нови. Но то това не може да стане автоматично. Трябва да го има щама, да го видиш, да съобразиш с неговите изменения и характеристики, за да излезе ваксината. Ама имайте предвид, че Европейската комисия вчера излезе с съобщение, че води преговори за доставки за 2021 и 2022 година. Така че очевидно в тая насока много ще се работи и зависи от това какво ще се случи. Тоест, не можем да очакваме чак толкова бързо, септември, октомври месец, преди зимата, да има такава ваксина, която да покрива може. Индийския. На практика, ако имат лабораториите данни вече за също какво искаме да пазим, те много бързо могат да произведат вече на създадената платформа нови варианти. Ние това, което сме поръчали като доставки, то въпреки, че отдавна поръчено, си е с последното, с което е усъвременено, нали? Точно така. А не да ни доставките дадат... са за брой, за дози. Какъв точно вид ще бъде, ако се налага то да бъде апдейтвано, въжи това ще бъде направено. Да. Добре, кажете ни обаче малко повече подробности за тези симптоми на COVID. Как се променят те във времето? Говорим и за индийския щам, и за британския. Има ли някаква разлика от преди година, от старта на пандемията до сега? Има значителна разлика. Има специално, ако говорим, защото все пак третата вълна беше изцяло предизвикана от британския вариант. Там видяхме смъкване на възрастта. Ние в момента имаме между 80, 90 до 100, 150 лица под 19 години, които заболяват всеки ден. Това го нямаше при първата и втората вълна. Първо. И второ, ранна нужда от кислородна терапия. Ключово. Затова всички усилия бяха хвърлени да наситим болниците. Бяха направени съвсем нови системи за доставка на кислород. Увеличи се в някои от болници 4-кратно, 5-кратно обема, който може да бъде подаван. Така че всеки, който се нуждае, с Пирогов скоро говорихме с професор Балтов, точно това им прави впечатление. Той каза, с приемането ни им слагаме кислородна маска, защото имат нужда. Сатурацията е ниска. Очевидно по-бързо се развиват симптомите. Сега по-смъртоносен не бих казал. Те до голяма степен, така или иначе, болници се справиха и аз сега виждам, че... Ма държиме паднаха... много челни позиции по смъртност. Моля? Обаче. Излизаме от третата вълна, казахте вчера, обаче пак сме на второ място в Европа, трето на Балканите. Днес да, пак сме с 90 човека. И така ще остане, защото ние сме... Много ми се иска да го изчистим този въпрос. Ние сме полиморбидна нация. Ние сме нация застаряваща, не обръщаща особено внимание на здравето си. Тук е разковничето. Ние сме на първо място по инсулти, ние сме на първо място в света по инфаркти, по затластяване, по онкозаболявания. На този фон, какъвто и вирус да дойде, това ще са резултати. Момент да погледнем сега към опашката отново с хора, които желаят да се вакцинират. Включваме на живо наш репортер Дани Пехливанова. Заповядай. Добро утро. Оказва се, че още преди един час, дори и още по-рано, тук започна да се оформя тази голяма опашка, която може да видите. Доста желащи има. Всички, с които разговаряхме до този момент, иска да си поставят РНК ваксини и това е причината да са тук толкова рано. Тъй като знаете, до този момент в тези пунктове можеш да се вакцинира единствено с AstraZeneca. Виждате две млади дами, които вече са почти до пункта стигнали. Здравейте, момичета, от колко време чакате на опашка и все пак какво ви провокира още в първия ден от вакцинацията да сте тук? Може би 30 минути, даже не знам дали има толкова. И дойдохме за първия ден, понеже това не беше възможно като времеви диапазон и има от ваксините, които желаем. Pfizer и Moderna. Каква е причината вие точно да дойдете в първия ден от вакцинацията? Действително факт е, че тук може само от днес, през следващите 10 дни да се постави РНК ваксина. Притеснение, че ще свърши или просто решихте, че е дошло времето? И от двете по-малко, но също така и факта, че платформата, която е за записване, не работи коректно и много хора не могат да изберат ваксина от там, която желаят и...
или им слагат каквото е останало и също така не може да се запишат часове. И... Бяхте ли записана в тази система? Не, но много мои хора, приятели бяха и казат, че няма смисъл, просто не работи системата и затова... Ние също бяхме показали действително случаи, в които хора по 3-4 пъти се записват и не им идва реда. Да. И в крайна сметка остават без ваксина. Точно да, затова дойдохме възможно най-рано. За организацията тук какво мислите вие? Ами, и по-зле може да бъде. Смисъл, опашката е малко доста гъстичка, но има адекватна горе-долу информация, раздадоха се заявленията, които трябваше да се раздадат, има химикали и така нататък. Така че за сега върви окей. Да. Благодаря ви. Ще се включим след малко отново, когато ще има представител на болницата, за да ви кажем и малко повече за организацията през следващите дни. Да, така е в Пирогов. Аз пак за ВМА да кажа, че който е влизал и излизал от там, твърди, че са толкова много столовете, както казвате, че там пък става бързо. Една графика искам обаче да покажем, от която възниква въпроса, кога ще достигнем европейското ниво, защото тук има и европейски държави, има обаче и Индия. И ни се оказа, че сме близко до Индия в този процент. А сме по-далече от средноевропейското ниво. Кога ще го стигнем, според вас, при тези доставки сега? Ако има такъв интерес и дойдат доставките така, както са договорени, според мен е реалистично в края на юли ние да достигнем нива, които вече ще се отразят на епидемията. Не казвам 70-75, но близки до тях. 60 и повече. Защото проблема с количествата май месец ще се реши. Ако ние получаваме така, както сега очакваме по 270 000 дози, това ще покрие възможности ни за вакцинация. Вчера бяха направени 27 000 ваксини. Напълно възможно е, ако дадем достатъчни количества и на всички 4 000 общо практикуващи лекари, да ускорим още повече процес. Въпросът е всичко каквото дойде да се разпределя веднага, да се използва и да има интерес. Това вече е друга страна. Ако има толкова много дози в един момент, възнамерявате ли да пуснете и в аптеките? Знаете, че в някои държави измислят различни варианти за още по-голямо покритие и достъп до ваксината. И има ли как в един момент някой сам да се слага ваксина? Мислено ли е? Сам да се слага не е редно и не бива да става, но аз лично, сега говоря в лично качество, съм привърженик на американския тип на имунизиране. И в колата, и в аптеките. Те правят така с противогрипната имунизация дълги години и се вижда, че това работи. Сега, по нашето законодателство към момента това е невъзможно. При нас, за да ти бъде направена имунизация, трябва преди това лекар да даде мнението си, че всичко е окей, да е наличен, да може да реагира, ако нещо се случи, и това да става в медицинско заведение. Изключвам, когато имаме екипи, каквито вече работят. Между другото, в няколко региона ние имаме мобилни екипи, които обикалят по хора неподвижни, за да получат имунизация, когато се натрупа такава бройка. Също ще бъде вероятно и за ромско население, защото си имаме опит, че ако не си там на място, малко трудно ги организираме и може да ги накараме да дойдат, но тия, които желаят, ще го получат. Оттам нататък всичко е, пак казвам, до осъзнаване на необходимостта от тази имунизация, което нека да дойдем до там, ще се сблъскаме и с това. Според мен това ще е основният проблем. Края на разговора, кажете, ще имат ли, възможен ли е изобщо реалистично достъпа на българските граждани до Спутник V или това е поредния политически въпрос, свързан с пандемията? Знаем, че се стартираха преговори, даде се зелена светлина за такива преговори. Много се радвам, че ме задавате този въпрос, защото тук пък какви страхи се вихрят основно политически, аз не мога да разбера. Спутник V се доказа като добра ваксина. Поне това, което до момента знаем, че няма някаква особено висока стойност на нежеланите реакции, че е добър имунния отговор. И ако тя бъде одобрена от Европа, както всички други ваксини, нека сключим договор веднага, ако имаме нужда, макар че според мен при 18 милиона договорени дози няма да имаме нужда, но ако е налична и може да дойде по-бързо, нищо против нямаме. Не може да пътуваш с нея. С руската. Кога ще решите за децата? Знам, че е рано. Кога ще решите за децата дали да се вакцинират или не? Не, тук е малко по-сложен въпрос. Трябва първо производителите да кажат, че това е възможно. Работят в тази насока. Даже някои знам, че готвят промени в кратката характеристика, която да смъкнем възрастта под 18, под 16. Сигурно това ще стане. Около 6-7 се очертава да е границата, но кога зависи от тях. Нека да видим отново какво се случва при Дани Пехливанова пред Пирогов.
Здравейте отново. Доктор Диана Димитрова е при мен сега, началник на мултипрофилно спешно отделение в Пирогов. Здравейте, доктор Димитрова. Кажете ни за организацията. Виждаме, че има опашка от чакащи, което се очакваше спрямо желанието на хората да се имунизират с РНК ваксини. Как ще протече през следващите дни? В готовност ли сте да обслужите всички тези хора? В готовност сме. Не знаем колко желаещи ще има за тези ваксини. Надявам се всички да могат да бъдат имунизирани. Тъй като беше казано, че няма нужда от предварително записан час, това е важно да уточним за хората, който иска да се ваксинира, какво да направи? Идва на трите места, които са обявени, нарежда се на опашката и чака реда си. Доколко сте обезпечени с ваксини днес? Нямаме никакъв проблем с ваксините. В непрекъснат контакт сме с столична РЗИ. В момента, в който намалеят ваксините, те ще ни осигурят. Във всеки от тези пунктове, които споменахте, и от трите вида ваксини ли се поставят или са направени по-отделно? Информационната ваксина е Pfizer и AstraZeneca. От Moderna? Moderna правим втора ваксина. За вторите ваксини сме осигурили други два пункта, които не се смесват с тези, които са зелените коридори. С капацитета, който имате тук спрямо екипите, колко души на ден бихте могли да ваксинирате? 1000-1200. Което е доста добра бройка. Благодаря ви много. Ние ще останем тук да проследим през целия ден как протича вакцинацията и да ви информираме своевременно. Благодарим ти. Последното изречение от доцент Кунчев. Казахте, че сте притеснен от сега пак от нарастване. Защо? Нали става хубаво времето? Аз съм умерен оптимист в краткосрочен план. В смисъл мисля, че след излизане от третата вълна ще има един период малко по-светъл през летния сезон, но никак не съм убеден, че това ще е последния ни сблъсък с вируса. Особено ако продължат да излизат нови щамове, а те такива очевидно ще излизат. Там, където има много хора и много вируси, това са идеалните условия. Сега след празниците обаче имате ли опасения за скок на заразените? Имам, ако направим глупостта да се държим като така, че все едно всичко е минало, аз виждам малко така психологическа настройка. Много моля хората, ако са отговорни, всичко ще бъде наред. Ще продължим тенденцията на спад, ще се облегчават мерките в интерес на всички нас. Ако обаче се държим като развързани, като решили, че няма епидемия, че приключи всичко, рано или късно ще си платим за това. Благодарим ви много за този разговор. Продължаваме след малко.